21 часа по БНТ 1. Скъпи съотечественици, минути ни делят от новата 2025 година. Посрещаме с близки на сърцето ни хора, с надежди и благопожелания. С обща вяра, че тя ще донесе здраве и просперитет. Светът изпраща една изпълнена с рискове година. Войните се ожесточават, демокрацията преживява труден период, а на хоризонта се задават нови изпитания. Мирът, стабилността, свободата, честните избори, които довчера изглеждаха гарантирани в Европа, днес са под въпрос. Парламентарните избори у нас също не откриха стратегическа перспектива за изход от хроничната политическа криза. Кризите ни учат, че бъдещето е в задружните ни усилия, в активната позиция на всеки от нас при всеки житейски и политически избор. Без участието и контрола на гражданите, държавността отслабва и не може да им гарантира елементарни потребности. Обществените и дори личните отношения се изострят. Огромният ни потенциал като нация остава неоползотворен, а бъдещето ни става заложник на олигархични и котерийни интереси. Време е заедно да потърсим път отвъд политическата немощ, корупцията и несигурността. Време е заедно да се поставим високи цели. Всеки ден хиляди сънародници, учени, инженери, хора на изкуството и будители, нашите олимпийци, с дух, воля и трудолюбие пишат новите страници от историята на родината и ни дават увереност, че можем много повече. Искам да изразя дълбоката си признателност към достойните българи от всички краища, вероизповедания и професии, които сбъдват с честен труд и умение своите съзидателни мечти и движат страната ни напред. Към всички родители, които отглеждат и възпитават децата на България. Докато пълним чашите, нека не забравяме онези, които в празничната нощ са на работните си места, за да гарантират нашия живот, здраве и сигурност. Медици, полицаи, военни, дежурни екипи. Скъпи съотечественици, 2025 година ще ни изправи пред нови предизвикателства. Убеден съм, че ще намерим мъдростта и силата да се справим с тях. Ще осъзнаем, че в епоха на глобални сътресения единението е пътят към опазването на Отечеството. Вярвам, че имаме таланта и волята да утвърдим България като силна, суверенна и благоденстваща държава на картата на Европа. Пожелавам ви мир, здраве и вяра в доброто. Благословени да са всички достойни начинания и нека новата година донесе всеки му радост и светлина. Нека прекрачим в нея с чисти помисли и да излезем от нея с високо вдигнати глави, като хора и като българи. Да ни е честита новата 2025 година!
здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу, и сохрани его на много